За пореден прозорец бяха изхарчени милиарди евро в изпълнено с много драма трансферно лято. Кои футболисти струваха милиони на отборите си и дали си заслужаваха цената? Ще обърнем внимание на топ 10 най-скъпи трансфери през изминалото лято. Мърсисайдци броиха 70 милиона евро за звездата на РБ Лайпциг Доминик Собослай. Едно от най-говорените имена през изминалата година бе именно на атакуващия Халф. След дълги преговори Собослай премина на Анфилд, за да подсили халфовата линия на тимът на Юрген Клоп с договор за 5 години, като взе номер 8. Вече отбеляза и първият си гол за Мърсисайдци. Оценката ми за трансфера е 4 от 5. Определено един от най-перспективните млади играчи и мисля, че ще пасне перфектно в тимът на Юрген Клоп. След 3 сезона на Станфорд Бридж, немският национал Кай Хаверц премина в Северен Лондон за сумата от 75 милиона евро. Стан Кьонке и компания сипаха огромна сума за Хаверц в опит да подсилят атакуващата си зона. Самия Хаверц пък избра номер 29, а договорът му го обвързва с топчиите до 2028 година. Оценката ми за трансферата е 3-5-5. След като отбеляза гол в финала на Шампионската лига, Хаверц показа наистина потенциала си, но като цяло през тези 3 сезона не показа кой знае какво и някои от феновете на Арсенал определено имат съмнения дали този трансфер ще бъде успешен, но тепърва ще видим дали това ще се случи. Една от младите надежди на европейския футбол, Расмус Хойлунд, подписа 5 годишен договор с червените дяволи за сумата от 75 милиона евро. Пристигналият от Аталанта нападател остави впечатление в серия А през миналия сезон, като отбеляза 10 гола в 34 мача за Бергамаски. Дали обаче ще пасне в тимът на Ерик тен Хаг, тепърва ще видим. Оценката ми за трансфера е 3-5. Определено много перспективен футболист, но дали ще се адаптира към висшата лига или ще се окаже трансферен провал, ще видим през следващата година. Една от звездите на световния футбол, Неймар, смени европейския футбол с Саудитска Арабия и премина в тимът на Ал Хилал. Цели 90 милиона евро бяха изсипани от саудитите за бразилския национал, който сякаш вече премина зимите на кариерата си. На 31 години Неймар напусна ПСЖ след един изключително неуспешен 6 годишен период във френската столица. Оценката ми за трансферата е 1 от 5 по обясними причини. За жалост Неймар така и не разкри истинския си потенциал, докато бе във френската столица. Откакто напусна тимът на Барселона, кариерата му върви само надолу и трансферът му в Саудитска Арабия само показва, че той най-вероятно е приключил за големия футбол. Цели 90 милиона евро бяха платени от Манчестър Сити за услугите на хърватския защитник Йошко Гвардиол. Един от най-перспективните млади отбранители на европейския футбол премина на Етихад, за да подсили отбранителната линия на гражданите. Гвардиол вече записа и трофеи, като спечели Суперкупата на Европа. Оценката ми за трансфера е 4 от 5, като Гвардиол наистина е един много стабилен бранител и тепърва ще показва качествата си в висшата лига. След няколко седмични драми, игралият срещу Левски в турнира за Лигата на конференциите, Ранал Коло Муани премина в Пари Сен-Жермен от Айнтрахт Франкфурт. След платиха 95 милиона евро, французите привлякоха френския нападател, който остави страхотни впечатления през миналия сезон за немския тим. ПСЖ са в процес на преструктуриране на тима и Коло Муани определено звучи като добро попълнение. Оценката ми за трансфера е 3-5, тъй като френският нападател все още не се е доказал в топ отбор, въпреки че Айнтрахт спечели Лига Европа съвсем наскоро, но тепърва ще видим дали ще се окаже трансферен провал или дадената сума ще се изтрувала. След дълги години в Северен Лондон Хари Кейн реши да смени обстановката и смени Англия с Германия, като премина в Байер Мюнхен за сумата от 100 милиона евро. Един от най-добрите нападатели в днешни дни подписа договор за 4 години в опит да спечели трофей на местно и европейско ниво. Определено силен трансфер за баварците, като Кейн започна да нижи гол след гол на немска земя. Оценката ми за трансфера е 5 от 5. Личи се, че Кейн е бързо опаснал при баварците и ще е голова машина, каквато сме свикнали да наблюдаваме през последните години. Лично за мен един от най-силните трансфери през изминалото лято е този на Джуд Белингам.
Белингам премина от Борусия Дортмунд в тимът на Реал Мадрид за сумата от 103 милиона евро. Флорентино Перес плати над 100 милиона в опит да подсили халфовата линия на белия балет, като Белингам веднага пасна в тимът на Карло Анчелоти и бележи гол след гол на испанска земя. Договорът му е за 6 години, а оценката за трансфера ми е 5 от 5. Футболист много качества, който тепърва ще показва нивото си на европейската сцена. Трансферната политика на Челси става все по-грандиозна и на моменти все по-абсурдна. Сините платиха 116 милиона евро за услугите на Мойзес Кайседо от Брайтън, като Кайседо наистина показа потенциал през изминалия сезон, но е прекалено млад и тези пари може би бяха прекалено много. Ливърпул бе другия тим, който искаше да си осигури услугите на еквадорския национал, но в крайна сметка той реши да подпише с Челси. Оценката ми за трансфера е 3-5, тъй като те първа трябва да видим дали наистина са си заслужавали всички тези пари, които бяха изсипани за Кайседо и дали изобщо ще е пасни в тимът на Челси. Не е изненада, че най-скъпият трансфер отново е във Висшата лига. Баснословните 117 милиона евро бяха платени от Арсенал за услугите на английския национал Деклан Райс, който премина от Уест Хем с договор за 5 години. Райс е едно от най-доказалите се имена на английска земя, като вече има над 40 мача за националната гарнитура. Оценката ми за трансфера е 4 от 5, тъй като наистина трансферните суми, които се плащат в Висшата лига през последните години, са меко казано надути. И може би английския национал Райс не струва чак толкова, но пък определено много силно попълнение за топчиите. И така, видяхме топ 10 най-скъпи трансфери през изминалото лято. Сега е вашето време. Дайте вашето мнение, кой от тези трансфери наистина ще се окаже удар и кой ще се окаже един огромен провал предвид огромните суми, които бяха платени от клубовете. Ако ви е харесало пък видеото, можете да ударите един лайк, да се абонирате, да ни последвате в социалните мрежи. Благодарим ви за цялата подкрепа и се надяваме, че ви харесва нашето съдържание.